Трите най-студени градове в света. Номер 3. Йелоунайф, Канада. Разположен в северозападните територии на Канада, Йелоунайф е известен като един от най-студените градове в света, с най-ниската регистрирана температура – минус 50 градуса по Целзий. Въпреки ужасяващия студ, Йелъкнайф е оживен и енергичен град, известен със своите впечатляващи изяви на северното сияние. Номер 2. Харбин в Китай. Харбин, често наричан източният Париж, е град в североизточен Китай. През зимата температурите обикновено варират между минус 4 и минус 30 градуса по Целзий. Харбин е известен с годишния си фестивал на ледени скулптури, един от най-големите в света, където художниците създават забележителни преходни скулптури с впечатляващи размери. Преди да разкрием номер 1. Не забравяйте да се абонирате и да харесате видеото. Номер 1. Якутск в Русия. Якутск държи титлата на най-студения град на планетата, с най-ниска температура от минус 64 градуса по Целзий. Разположен в източен Сибир, Якутск е известен не само с екстремните си климатични условия, но и с богатата на диаманти почва, която допринася за значителна местна икономика. Всъщност градът е построен върху вечна замръзка. Слой почва, която остава замръзнала през цялата година. Готови ли сте да живеете в някой от тези градове? Или може би просто да посетиш един? Кажете ми в коментарите и не забравяйте да се абонирате.